Днес се намирам в шоурума на NIO. Искам да ви покажа два брутални автомобила в това видео. Даже може да отделя цяло видео само за тези автомобили, като цяло за шоурума на NIO. Съответно това е първият автомобил NIO ES8, който е 5 метра, 28 см. Разполага с 900 волтова архитектура и системата BAS за подмяна на батериите, което означава, че 102 кВт батерия може да се подмени за 3 минути. Спирате, робот на NIO подменя вашата батерия, вие вече имате нова батерия. Тази 102 кВт батерия ви дава пробег съответно от 600-620 км. Разбира се, тази кола свети също в синьо. Тя е с системата за автономно движение. Ето виждате радарите. Това също е светодиоди, които сигнализират като колата се движи. Ето отгоре можем да видим всичките камери, които следят движението, за да може колата да пътува напълно автономно. Нека видим сега какво представлява колата отвътре. Брутално. Изключително високо качество. Тук имаме даже някакво рекламно видео на автомобила. Две зарядни станции, огледало задно виждане. Тук има някакви камери или датчици, не знам за какво са, най-вероятно следят поведението на водача. Асистента, който също ни гледа. Предполагам, можем да му говорим нещо на китайски. Информационни табла вдясно. И разбира се назад. Сега ще отидем да ви покажа на газарийки отзад. Ето в момента виждаме 19,9 среден разход, 44% батерията, остат 283 км. Тоест горе-долу 550-600 км ни позволява този автомобил. С копченето се отваря тази жабка. Но нека видим какво има отзад интересно в колата. Отваряме задната седалка. Сядаме на удобното кресло. Ето може да видите, отзад трябва да има две кресла. Автомобила се води 6 местен. Не е 7. Също тук имаме малко таблетче. Между другото изключително удобно. Както казах, тук говорим за 5 метра 28 см. И ето е газарийката. Над нас се отваря телевизор, който не знам колко инча, може би около 20 инча се отваря телевизор. Отново говорители. Тук се отваря някаква камера отново. Не знам за какво е. Може би, ако искаме да се осамотим и да не ни снима камерата, просто затваряме този прозорец. Ако ме разбирате. И ето отзад. NIO система за озвучение. Амбилайтно осветление. И сега да видим какво има отзади, понеже интересното реално е следващият автомобил. Този беше ES, модел ES8. Сега искам да ви покажа флагмана на марката, а именно NIO ES9. Това е автомобил, който е 5 метра и 40 см. Нека го снимам отдалеч, да добиете представа колко е голям реално. И сега да видим какво интересно има в тази кола. Интериорът е изработен от... Нека видим само, че пише на китайски, докато се ориентирам. Така, значи имаме 47 говорителя, съответно 4600 вата ни е системата. Автомобила разполага с батерия, която е отново 103 кВт, която му дава около 600 км пробег. Както виждате, свети отново с синьо, това означава, че автомобилът има автономен режим. Ето виждате горе и камерите. Само за да добиете представа, колата е според мен висока около 1,80 и нещо, колкото автобус буквално, тъй като аз съм висок някъде до тук, значи 1,80-85 автомобила. Така, друго интересно. Колата разполага с системата, нека да ви покажа, системата Skyride. Това е система, при която автомобилът реагира до 1000 пъти в секунда, което означава, че има датчици, които спрямо пътя пред автомобила преценяват каква е обстановката и дори на най-големите дупки на магистралата на изхода от София този автомобил буквално няма да помръдне.
Отново, както казахме и предния автомобил, 900 волтова архитектура има това нещо. Предният капак е брутален, в смисъл това е наистина. Ще ви кажа след малко и цената, тъй като цената е още по-интересна за този клас автомобил. 5 метра и 40 сантиметра. Този предния е 5 метра и 28 см. Този модел ES9 флагмана е 5 метра и 40 см. Сега имаме доста интересни неща тук. Нека първо влезем отпред. Ето човечето ни посреща. Друго интересно, както казахме, 47 говорителя. 47 говорителя има системата. Копчета за контрол на всякакви функции по седалката, подгреви, отдухвания, отваряне на вратата, заключване, позиционирането, може би и масажа. Този модел е в момента има 200 км пробег и е на 33%, което означава 600 км си ги имаме, но пак казваме, спираме, сменят ни роботите автоматично батерията за 3 минути и продължаваме. Малко ми е интересен волана, защо е толкова малък и плосък, но определено ми харесва. Тъчскрини на волана. Нека влезем вътре. Две зарядни, доста приятна обстановка. Нека пуснем и клипчето да видим за какво става дума. Върви ни тук рекламно клипче. 216 литра е предния багажник на този автомобил. В случая може да си прибирате както отпред, така отзад багажа. Ами то се вижда, той просто капака е като на автобус. Ето ги другите говорители. Даже в момента някой ехо чувам, не знам дали съм върнал с системата. Информационно табло от дясната страна. Брутална кожа, изключително високо качество. И нека сега видим какво имаме интересно отзаде, понеже отзаде също е доста интересно. Разбира се, имаме прибираща степенка отдолу. Като затворим вратата и се прибира. Ето, прибра се прага. И сега да видим какво ни посреща отзад в тази 5 метра и 40 см, меко казано, лимузина. Бродиран интериор, който е правен над 107 часа ръчно. Тук няма намесени роботи. Отново всички възможни функции на седалките. Ето виждаме и тук отзад. Даже тук май отзад са повече, тъй като седалките могат да падат. Ето да видим. Натискаме копчето и виждаме, че ни прибира тази седалка. И да видим сега какво ще стане. Само че интересното, че това е дясната, лявата седалка, където е водача. Ние хубаво ще си легнем, ама този водач отпред как ще кара колата, я да видим сега. Че ми е интересно как го е измислил китаеца. Отново е 6 местна. Отново тук вече имаме таблет, който може да управляваме автомобила. Имаме си два телевизора. Панорамата е разделена на две. Значи да, просто се прибира и сега ще върнем седалката. Да, връщаме седалката отново. Значи това е докато не пътуваш. Няма как да пътуваш и да се сгъне така седалката. Тук имаме два екрана от двете страни на задните седалки. И сега ще влезем и да видим как е вътре. Стъпваме се на стъпенката съвсем удобно. Така. Буквално автобус наистина. Интересно, че чувам някакво ехо, не мога да преценя откъде идва. Имаме копче отгоре, с които можем да отворим съответно вратата. Интересно ми е този таблет, разбира се, всичко пише на китайски. Дали се изважда, но мисля, че не се изважда. И отзад имаме още две седалки съответно. Ами това беше този автомобил, 5 метра и 4 см. Буквално имам, не знам, не мога да обърна камерата, но може да добиете представа. Буквално имам сигурно около 30 см до тавана. Буквално 30 см. Огромен автомобил. Прекрасен. Щях да забравя да ви кажа. Знаете ли колко струва този автомобил? Е така, докато се вози отзад. Я да затворя вратата да видя как е обезвучен, но предполагаме брутално. Автомобилът е на цена от 80 000 евро, ако го купите с батерията. Не знам защо ги продават без батерия, може би имат някаква схема, ако имате стара батерия или не знам.
Без батерия този автомобил 5,40, 102 кВт батерия, Skyride система, 47 говорителя, 4600 вата и така нататък. Безброй екстри. Този автомобил го купите за 66 000 евро. Питам, в България можем ли да купим такъв автомобил за под 150 000 евро? И само сами забелязвате, сами виждате за какво качество говорим, за какво качество на изработката. Така че аз не случайно вече съм фен на китайските автомобили. Просто китайските автомобили вече са по-добри за мен от немските автомобили. Но както и да е, нека видим още един-два модела, тъй като предполагам ви е интересно. Стана малко дълго видеото, но предполагам ще ви е интересно да видите тези брутални китайски автомобили. Ето и отзад да погледнете, да видите какво представлява. Сега сетих на какво ми прилича. Малко ми прилича на Range Rover. Определено да, прилича се на Range Rover. 22 цола гума, 275 на 45. Така. И сега отивам да видим малко по-малките автомобили, че и те са ми интересни. Понеже на тези автомобили не съм им проверял цените, ще ви ги напиша на екрана, да добиете представа колко струват, но предполагам са безбожно ефтини. Значи това е модела NIO ES6, който е вече стандартен SUV, предполагам малко под 5 метра. Разбира се, всичко е оборудвано с автономната система, свети си в синьо. Ето вътре, прекрасен автомобил, горе-долу ми напомня на моя. Отново цяла панорама, но тази в случая се отваря. Нека видим как е отзад. Да, сравнително малък, но доста добър автомобил. Предполагам струва нещо много символично, но ще ви покажа на екрана колко е. А вие коментирайте дали се заслужават тези пари, които ви показвам. EC6 модела, нека видим и него. И отзаде ни чака пак един флагман. Разбира се, отново си е автономен, светини в синьо. Той е по-скоро купе, като гледам. Я да видим. Его звера се подава отзад. Да, купе, приличаме нагоре на BMW X4, но пък, разбира се, има си и спойлерчето отзаде. EC6. Цената я виждате на екрана в момента. Явно е спортна. Щом амбиентно осветление, разбира се, много говорителчета, страхотна музика. Ето го и малкото таблече за контрола долу. Може би трябва първо шофьорската. Число. Тази е заключена явно. И сега да ви покажа флагмана. Тук вече говорим за брутална лимузина. NIO ET9. Отново цената ще ви я покажа на екрана, тъй като не съм я проверил колко е, но сами може да видите за какъв звяр говориме. Мисля, че имат доста взаимствено тук от Rolls-Royce, особено джантата. Уникална кола, наистина. Не знам дали мога да влиза да ви я покажа отвътре, но няма да влизам. Хайде. Ако знаете каква е цената на автомобила, аз лично не я знам, но според мен струва не повече от 70-75 хиляди евро, 80 най-много. Изкарваме цената сега на екрана и ми е интересно какво е вашето мнение. Заслужават ли си парите китайските автомобили и какво е според вас качество, защото пак казваме, немските вече ряпа да ядат. И се намираме точно един мол на центъра на Нанджин. Ами това беше за днешното видео. Надявам се да сте видели много интересни коли. Ще гледам да правя където видя автомобили китайски да ви ги показвам, понеже наистина трябва да повече такива марки да влизат в България. Надявам се все повече марки да влизат такива китайски в България, защото наистина са много добро качество. Ето, виждаме.
那个高低图没搜到，跑到建业5院那儿去了，还没盘上。И най ми харесва е това човече в средата, което можете да си говорите. Статива за снимки, явно тук има и някакви лайфове правят. Там има една малка, не сме я видели, нека да отим да я видим и все пак, понеже ще ме е интересно колко струва, но няма да ги питам, че никой не говори тук нито английски, нито трябва на китайски да си говориме. Ето може да видите това мини автомобилче. Предполагам, че струва около 15 000 евро. Ето има малък багажник отпреде. Ще ви напиша на екрана колко струва, понеже в момента не съм се подготвил и за нея. Малко фаровете на Ферари сме взели. Те се казва Фирели, всъщност, така че да. Какво е мнението за тази кола? За служебна, за нащерката, може би. Да, Фирели се казва автомобила. Така колко струва според вас? Аз мисля, че около 15 000 евро, но сега изкарвам цената на екрана, тъй като и ние не съм я проверил. Доста добро изпълнение, много качествени материали. Тук е някаква пластмаса, но пак е добре. Това също е пластмаса, но е сравнително мека, харесва ми. Кожен салон, малко екранче на волана и таблетчето. Разбира се, пак е оборудвана и тя с панорама. Та, да, 15 000 евро заложих аз, надявам се да съм оцелил. Цената съм е изписал на екрана и характеристиките на автомобила. Ами, я да видим, ще ни показват и багажника. Ще ми е интересно. Да, сравнително малък. Това беше от това видео. Заминавам на следващия магазин. Ако ви харесва моето съдържание, оставяйте долу по един лайк под видеото, коментирайте дали ви харесва и съответно ще се радвам да подкрепите канала по този начин, за да мога да ви представям все повече интересни електрически автомобили. Чао и нямам търпение да ви кача и следващото видео.